GX. Можете да си закупите геймърска конфигурация или периферия от desktop.bg. Използвайки кода Вената получавате от 3 до 6% намаление и помагате на канала ми. Здравейте, браточки, аз съм Вената и добре дошли в един епизод на Clash of Clans. Честно казвам, не знам точно къде си слагам камерата, така че може да казвате къде би било по-добре да слагам камерата. Мисля, че където да я сложа, винаги ще има място, където ще скрием нещо важно. Така че това е кофтито, когато нямам гринскрин. Не знам дали ще имам гринскрин. Ще трябва да измисля как ще стане. Но, по-важното, което е сега, е да ви покажа колко съм напред. Въпреки че тук няколко дена, как насича, няколко дена нямам време да играя играта. И даже както виждате в момента имам 5, които са седят просто и чакат. Елексир колектор. Това предлага да апгрейд на един. Други 3, които има. Air Bomb. Bomb и Bomb. Елексир колектор, мисля, че никак няма да е лошо да си апгрейднем елексир колекторите. Това вече е на макс. Това не би трябвало да е на макс, така че ще го апгрейднем, ще ми изисква 3 дена. Ще апгрейднем и този. Между другото, имам... Защо ми насича така? Си нямам да представя. Имам... Това мога ли да го апгрейдна? Не мога. Защо не сичаш така, бе? Не дей така, бе. Добре, ще апгрейднем някакви вътрешни стени. Знам, че е глупаво. Добре, нека така. И ще апгрейдне тези двете тук последните. Е така. Просто не ми се занимават да секам една по една сега. Какво исках да покажа? Стига ми си... защо? Игра! Моля се! Де ми се чеш? Това, което исках да покажа е нещо, което май... Сад панда. Те все още наводят. Добре, може би ще пробвам този. Я да видя само. Да го скаутна. Мисля, че мога да се пробвам да му взема 3 звезди. Не знам, ще видим дали ще стане. Добре. Това е война. Водим в момента война. Искам да се похваля, че взех 3 звезди. Искам да пусне реплей, нали все пак да се похваля. Това е реплей, ще го забързаме малко. Как се зум аутваше така. Тук успях да му дръпна дракона, което беше доста сполучливо според мен, защото определено трябваше да се пробвам да му изкарам дракона. След това му атакувах дракона с моите дракони, през това време пуснах джайанти тук с рейдж спел, за да ръшнат, за да мога все пак да чупят той, по-важното беше той, защото драконите да не умрат. След това на това и това му е всички Air Defense, като изключим Wizard Tower и всъщност тези обикновените Archer Tower, които не са толкова страшни, колкото Air Defense. Air Defense е много страшен. Но по никакъв смисъл не беше никак трудно. Ако не му бях изкарал дракона, между другото, ще да бъде лошо. Много лошо. Успях му изкарам дракона, който супер много ми помогна. Защото ако не бях изкарал дракона и бях пуснал тук примерно всичките джайанти, щяха да умрат за някакви секунди буквално с дракона и с Wizard Tower и с не Кенън, с там все му забравям името. Добре, сега ще се пробвам да реквестна, ядем да реквестнем дали някой ще ми прати нещо. Тук заредил съм се, имам 9 джайанта, 5 Wizard. Момент. Каква? Аз мисля, че бях те се заследваш. Добре, бях си тренирал, има в момента някакви, които са пуснати Ice Wizard, което е... не знам... имам Wizard, добре, това е хубаво. Махни се, искам да го прочетя. Damage per second 144, Hit Points 144, Training Elixir 1500 и 3 секунди отнема да се направи. Когато го сравним с този Wizard прави 90 damage, има 108 и струва 2500, което е мех. Това прави, доколко знам, пак прави splash damage. Замразява, забавя или замразява. Не съм напълно сигурен. Всъщност момент. House Space е 4. Това също е 4, да. Значи равни са като за това колко вземат в какво беше Army Camp. Добре.
Надявам се да не се изложа тук, защото ще се пром да атакувам 8-ият, който е. И ще е много лошо, ако се изложа. Искам да успея да взема една звезда отгоре, защото има хора, които... Всъщност има само един, който не е атакуван. Този със сигурност няма смисъл. Това е на трето място и предполагаме... Просто изчезвам. Защото тоест нямам никакъв шанс да го отрепя. Но мога да се пром за 8-я да взема една звезда отгоре, въпреки че те са на 30, ние сме с 12 звезди назаде. Всъщност... Те са макс, нали? Това е максимума. Трябва и ние са пробваме, не знам дали ще стане всъщност хоум. Само една атака, няколко, една, две, няколко, една, две и това съм аз. Една. Добре, ще се пробвам, се надявам другите, ако успеят да изкарат прямо... Не мисля, че ще стане всъщност, но... Нека да пробвам да видя какво ще стане. Да, ясно ме, че е атакувал. Атакуваме с тези армия. Той, нали, сега предполагам, когато е атакуван, няма такова. Няма да излезе нещо от клан Акото тука. Така че... Мога да се пробвам тука да ръшна. Добре, пробвам се тука. С джайанти. Ръшкам яко с джайанти. Тук някакво да ме атакува за сега. Пускаме и това. Пускам рейдж спел. И... Много лошо. Аз защо си мислех, че имам... Ау. Аз си мислех, че имам healing potion. Чакай малко, как има то... Добре, защо съм... Провал. Тук много се провалих. Тук ужасно много се провалих. Ужасно много. Това беше много долно. Това беше много долно просто. Всъщност няма да успея да взема. Може би ще успея да взема само една звезда. Но то няма да се зачита, реално. Стига бе. Добре, те сбият ли се още? Как ма точи? Даже не мога да му убият тъпия дракон. Това е толкова нечестно. Даже няма да успее 2 звезди. Такъв съм скръп. Изложих се. Добре, не очаквах да... Ако не бях... Всъщност направих големи тъпни. Мислех, че трябва да имам един healing potion. И всъщност си мислех, че няма как той да има нещо тука. И затова бях толкова смел. Най-вероятно ще ги пусна тук да му изкарам те стъпите 2 и дракона и да ги оттрепя. Но... Защо? Добре. Това беше много тъпо. Съжалявам. Изложих се. Всъщност сега би трябвало, може би, да имам вече... Къде? Инфо. Да, просто явно преди малко нещо съм объркал, не знам, пуснал съм грешно. Няма значение. Имам 10 Ice Wizard, които ще ги пробвам сега в обикновена атака, просто да видим как ще се представят. То си имат хубав лут. Само да видим къде можем да го ръшнем. Може би ми се иска от тука да вляза. Да ще стане. Пускаме ги. Тези ги пускаме. Да, всъщност да. Те ще отидат там. Къде другия да отидат. Пускаме един Rage Spell. Ще пуснем тук малко Ice Wizard, така. Да ги видим просто какво ще направят. Замразяват. Не знам дали реално наистина замразяват. Хил. Не! Къде отивате, бе? Абе! Добре. Вау. Какъв провал. Отново провал. Вау.
Еми пускам драконите, тук какво стане, смисъл. Нека поне да пуцат по нещо. Изхабих си хилинга и рейдж спела, защото всъщност не следя, това е много голям проблем, че не се средоточавам и не следя какво се случва, защото всъщност уизардите биеха по кулата и всъщност те искаха да влязат, за да бият по кулата. И аз пуснах тук, за да влязат и за да се задържат малко повече върху самия спел. Като си мисля, значи те ще влязат. Обаче всъщност, когато те убиха тескуете, те се отказаха и въобще не фанаха от нищо. Фанаха дедовия, фанаха. Ай, спри да биш, бе! Спри да го биш, бе! Отиди, би по това. Би, тука. Аре, бе! Не, бе! Сега ще умреш, бе! Би по нея. Не, бе! Виж сега, защо там? Това та би! И ти отиваш да биеш по това. Сериозно? Не. Ебе, добре. Предполагам това ще е... Всъщност, ако дойде така... Поне ще обери лута. Поне ще обера лута, няма да съм толкова назаде. Но да, смятам тук е да приключи това видео. Надявам се то да ви е харесало. Най-вероятно ще загубим от Лара. Това е тъпо. Но, какво се прави? Ще загубим. Убеден съм, че ще загубим. Защото те са макснали вече, пък ние сме на половината. Малко над половината сме. И не мисля, че ще успеем да го вземем. Но... Всъщност имам ли победен Лар? Имам победен, но не съм показвал в видео. Мисля, че не съм показвал в видео. Вече се надявам скоро да мога да покажа някакъв Лар, който сме спечелили, нали, в видео да го покажа. И се надявам, нали, и аз да съм участвал, защото има където съм участвал и не знам да сме печелили, но със сигурност има където не съм участвал и сме печелили, защото съм слаб. Така че да, взех с една звезда, мех. Надявам се това видео да ви хареса, ако така не забравяйте да оставите един лайк и ще се пак следващия път. Чао! Да, Ламборгини като спрашата зад мене във бурканите слонини сме готови за луки зими. Бената играча ти за стаята подскача на тази песен знаеш няма как ще се откача.